Аре. После само махни. Аре, момчета. О, тук као. Као има тук. Чай, как се ядох, човек. Сега, не, давай тук, бе. Навътре. Майко. Ти можеш ли тук? Ай. Давай. Той има знак още тук. Малко горско правим. Тук ли ме всичко? Добре. Тъй. Малко затъваш кълта обаче. Малко. Аз гледам много да не се калям. Ко правиш, бе? А хвърляш ка отгоре ми, бе? Нарочно ли правиш, бе, човек? Нарочно ли правиш? Дай поне да мина по-встрани. Чай, че тук е кал. Един път трябва да дойдем тук на около. Аз брадвата взех ли, бе? Да. Сигурен си? Да. Я провери. Чай да видя. Що се ти... Чакай, не съм отворил още, бе. Ко ме питаш там ли? Тук е. Айде, пъхай се, бе. Не, бе, защото да не забравя нещо, бе. С колко много неща дойдох, пък тръгвам с толкова малко. Ко? Е, хубаво. Ние сега сме просто, аз няма да се калям, защото набъре надолу не е целия вкал стана, не знам какво ще стана. Малко горско настаната, на 10 км от града. Ко стана? А? Не, по сърата не, ще карам. Ай, ходим за снимки. Чай да мина от така. Ти на една страна караш обаче. На една страна караш. Малко правя каската. Не знам кава, май не.
Я спри малко да се закупча. Спри малко да се закупча. Защото яки направо, не знам къде ми влезе. Там куче има. Аре. Туди мина там, бе. Мали как върче. Куче има. Ооо! Гоша, виж каква има тук? Знаеш каква кава имаш тук, бе? Не го ли видя? О, другия път ще дойда са калям човек. Туди мина са, бе. Чай ще дойда. А? Не, бе, за ко дойдох от тук, бе? Виж като писта. Да, бе, като писта, направо като писта. Маля, тук как може да минаваме? Ама с... Утре. Утре? Да. Искаш ли? Ай. Ай. Утре идваме за као. Очаква сутрин май ще карам седито. Ама не знам той дали ще кара още. Той не ми е казал нищо. Много да ни карат. О, чек, утре знаеш как се калям тук, бе. Обаче трябва да взема една кофа с вода. Да може да... Една гъба ще взема, да може да ги таковаме. Да ги мием после. Не, знаеш, само мокри къде призема. Мале. Тук наистина за као става. И тук също май имаш много. Тук една доставена има. Ще му направим епизод също тук. Само първо да видим тук. Ами... Тук може да минем? Да. Ти да, ама аз... Може ли? Надявам се, че ще мога. Това ясно е, ама. Абе ти ще можеш. Теб не те интересува къде ще караш. Що? Късно. Ого, не да иде. Идвай. Ага, ще дойда. Друг път. Да виж минало от другата страна. Не, явно ще трябва да мина оттам, а аз там как ще мина, бе? Ама човек сега не искам сега карам, бе, човек. После баера надолу ще ми фърчу по гърба. Чай. Чакай да намеря откъде да дойда, бе. Чакай, ще сега ще дойда. От тук. От тук има много стъкла, е. Где се набутах тук? Ей, знаеш, го минавам от тук. Давай, минавам. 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 Опа, тук трън ли има? Да. Трън. Обаче утре ще се калям. Ако знаеш къде минах? Но това ще там, бе. Тук ли изгарам? Тях можем да ги качим горе колелата. Добре, аз поне не съм калян за сега. Малко само, много малко. Някой да те пришло. Камък на мен. Чакай.
За малко справи тото.